15 години по-младия съперник. Проблемът в момента за Вавринка е форхенда му, откъдето има 10 непредизвикани грешки. От 19 общо, 10 са от форхенд. Давам сравнение. Ожи Алиасим има 2 пъти по-малко. 5 непредизвикани от форхенд. Какво спасяване направи канадецът и въпреки това Вавринка го чакаше на мрежата. Вавринка има ясен план, той иска да вкара Ожи Алиасим в бекхенд разигравания. Ако може бекхенд по диагонала, това е перфектната стратегия за 40 годишния ветеран. Там Ожи Алиасим е по-пропуклив и е направил 9 непредизвикани срещу 5 на Вавринка, противоположна на форхенд статистиката им. Планът изглежда ясен и за двамата. Брейкпойнт. Отново точка за пробив. Вече почти във всеки гейм Ожи Алиасим разполага с възможности. До кога Вавринка ще се бори? До кога ще показва психическа издръжливост и ще печели тези важни точки? Допуснал само един пробив при цели 7 брейкбола, които имаше съперникът му. Не и този път. 40 равни. Пети пореден брейкбол, който спасява от началото на втория сет. Усети, че сервисът по правата в момента функционира добре. По-къса траектория на топката, съответно по-малко време за реакция на посрещащия. Плосък, бърз сервис, който влиза много тежко по правата. Труден за прочитане, тъй като Вавринка има и малко по-ниско подхвърляне на топката. Извади и този гейм. За сега се държи над повърхността 40-годишният швейцарец, но до кога? 5 спасени възможности да пробив от началото на сета. Това беше цената, която Вавринка бе готов да плати и благодаря. – 21, когато беше прехвърлил вече 40-те. Ожи Алиасим спечели категорично последния си сервис гейм, когато сервираше при 0-1. Сега при 1-2 отново е догонващ в резултата. Но очевидно това не го притеснява.
Още една не е предизвикана, този път от бекхенда на Вавринка. Много опасна играта на Стан Вавринка. Той се опитва да установи контрол над играта, използвайки по-богатото разнообразие, което има, особено от бекхенд страната си. Промени и посоката, а и темпото с различната скорост и топ спин на топката. Втора двойна грешка. Иначе Ожи Алиасим сервира добре тази вечер. Има 7 маса, 69% вкаран сервис и 79% спечелени разигравания на първи сервис. 64% на втори. Стабилни показатели. Отново промени играта с форхенд по правата, тъй като отиграва топката рано, скоро след отскоки и тя все още набира височина. Когато Ожи Алиасим установява контакт с нея, виждаме обаче колко прецизно насочен е ударът му. Има максимален контрол над този иначе много изискващ удар и благодарение на него печели много точки. Форхенд по правата, това е една от важните теми в матча. И още един ас, 8. Много силен сервис. Притежава силен първи сервис, който му дава доста лесни точки и поддържа постоянен натиск върху Вавринка. Гейм 2-2. На този бърз корт точно сервисът може да направи разликата. В зала, където атмосферните условия не влияят върху калибрирането на ударите, преимущество често има играчът с по-силен сервис и по-агресивен подход в матча. Някакси Ожи Алиасим лесно се вписва в подобни характеристики. Вавринка разчита на опитът. Опита и тактическото разнообразие са на негова страна. Този бекхенд по правата, но това беше малко късметлийски удар на Ожи Алиасим. Струва ми се, че не удари чисто топката и до последно се надяваше късметът да го покрие. Вавринка го беше хванал натясно, но все пак прояви смелост. Ожи Алиасим показа смелост и тактическа зрялост, излизайки от това разиграване от бекхенд по диагонала. Това е единствения му шанс да се спаси, когато Вавринка го хване натясно в бекхенд ъгъла, да играе бекхенд по правата. И отново бекхенд по правата, този път без никакъв мисъл за късмет. Безупречно изпълнение на Ожи Алиасим. Много добре анализира ситуацията. 15-13. Това беше планиран удар. Подготви го с диагонала, който използва преди това. Успя да закачи тази топка на куката. Стан Вавринка.
Много красиво разиграване, което швейцарецът сглоби за 30 равни. Този бекхенд е произведение на изкуството. Тъй като Ожи Алиасим използва хубав слайс, Вавринка трябваше да приклекне, да покаже пластичност, да промени центъра на тежестта и използва много по-ниска позиция за удара си по диагонала. Браво! Ожи Алиасим се включва в шоуто. Каква контратака само на канадеца. Вавринка бе изпълнил всичко като по учебник и бе готов отново да обере овациите на публиката, но не. Този път аплодисментите бяха за съперника му. Брутален минаващ удар, който показва атлетичността на канадеца. Малцина бяха достигнали до топката, която Вавринка завърши на мрежата. Ето кой черпи от енергията на Вавринка. Доигра му се на Ожи Алиасим. Започна да използва малко по-агресивни удари с малко по-висок коефициент на трудност. Усети, шампионът от миналата година се движи отново в перфектната траектория. Успява да реализира пробив и във втория сет и по този начин да подготви почвата за победа в 2 сета и класиране за четвъртфиналите. Това е първият матч на Ожи Алиасим след оттеглянето от Australian Open, където още в първия кръг трябваше да се откаже заради крампи срещу Нуно Боржеш, така че матчът не е без значение от тази гледна точка. Изглежда много здрав. Десети ас.
15 15-13. Публиката празнува всяка точка, която Вавринка печели в сервис гейма на Ожи Алиасим, защото би искала да гледа този матч колкото се може по-дълго. Още две възможности за пробив. До тук канадецът трябваше два пъти да спасява брейкволи и се справи безупречно и играе с 100% резистентност. Но този път Вавринка реализира първата възможност, която имаше и връща пробива. Три равни. Публиката не крие пристрастията си. Не, че не харесва шампиона от миналата година. Просто иска да бъде съпричастна към последното участие на Стан Даман. Дали сега няма да се ядоса малко Феликс? Нови топки на корта. Сервира Вавринка. Отново този слайс сервис от дясната страна на корта, който му помогна на няколко пъти в матча. Перфектен форхенд от дълбочина. Феликс Ожи Алиасим продължава да трупа уинери от тази страна. Изглеждаше, че този инсайд-аут, обратен диагонал, ще бъде поредният опит да отвори корта, но не. Този път Ожи Алиасим искаше да завърши разиграването. Все пак Вавринка сервира с нови топки. Те поддържат по-висока скорост след контакт с корта, тъй като са по-твърди от топките, с които вече е играно 8 или 9 гейма, които са към края на жизнения си цикъл. Тези са доста по-твърди. Много тежки удари от дъното на корта за Ожи Алиасим. Обикновено, когато говорим за нов комплект топки, си представяме преди всичко новото филцово покритие, този гланц по повърхността на топката, който я прави почти неуловима, плъзгаща се по корта, особено на такава настилка. Но твърдостта на топката също е от значение. По-малко се деформира след контакта с корта и съответно скоростта не намалява. Хубав ретур на Ожи Алиасим, който стъпи в корта. Ето как променя позицията си и започва да показва, че анализира грешките си. Застана по-близо до основната линия и нямаше никакъв проблем да даде много темпо при ретура. Моментално се появява нова възможност пред канадеца да поведе с проби във втория сет. 30-40. Вавринка обаче е готов. В този сет е решил да накара съперника да стигне до края, до границата на възможностите си, за да го победи в два сета.
късия диагонал, естествено. Ожелия Есим отново излезеше изненадан. Обикновено Вавринка играе кик при втори сервис. Само че този път използва супер къс диагонал с флай сервис отдясно. Можеше да си го позволи. Този път Ожелия Есим закъснява. 212 км в час скорост на сервиса. Топката се движеше много бързо, но Вавринка остава зад гърба си още един епичен гейм, в който трябваше да спаси нови 2 брейкбола. Спасил е 6 от 7-те възможности за проби във втория сет, 8 от 10 в целия матч. Вавринка показва устойчивост в най-важните моменти. В историята на ATP тура от 73-та година насам, когато реално се създава ранкинг система, 3 години, когато печели срещу играч от топ 10 по време на един от американските турнири през лятото на 77-ма. Вавринка вече имаше вземане-даване с играч от топ 10 този сезон. Изправи се срещу Тейлър Фриц в трети кръг на Australian Open и загуби в равностоен, много красив 4-сетов матч. Сега предизвиква номер 8 в ранглистата Ожелия Есим. 3-4 втори сет сервира канадецът. В 11 аса и 70% вкаран сервис. Ожелия Есим показва много добро ниво при началния удар. Този път ударът на Ожелия Есим беше по-плитък и Вавринка се оказа много далеч от идеалната позиция, за да остане в разиграването. Иначе виждаме колко отдалечен от основната линия е швейцарецът още при ретура. При него това има логика, тъй като и двете му движения за форхенд, подготвителните движения и за форхенд и за бекхенд са малко по-широки и има нужда от допълнително време. Отново се изтегля за втория сервис на Ожелия Есим. Това са минимум 4 метра от основната линия. Вавринка обаче разполага с мощта да играе от тази позиция. Използва супер тежка ракета. Теглото на неговия Yonex е над 370 грама. Доста над нормалните параметри, които използват професионалистите. Това тежко оръжие обаче в ръката на Вавринка генерира огромна скорост и много тежест в ударите му, така че може да стреля от голямо разстояние. Отново брутален ретур на Вавринка. Около 25 метра, а може и повече, летежната фаза на топката. С много топ спин. Топките все още са нови и гланцовото покритие позволява да има малко по-добър контакт, добро сцепление с кордажа. Така Вавринка използва максимално горното въртеливо движение, топ спина.
за да затрудни сервиращия. А сега бърз ретур. Този път показва светкавична реакция, за да хване сервиса и не остави никакво време на Ожи Алиасим, който нямаше време за втория си удар и допуска непредизвикана. Брейкпойнт във Вринка. Стан Даман се опитва да отмъкне сета. Точно. Много стабилна, монолитна игра на Вавринка, без никакви фриволности. Удря топката силно, но контролира дълбочината на ударите си, така че никога да не е близо до линиите и в същото време да не изпуска контрола над разиграването. Гейм на 0. И тичайки към пейката, Вавринка се оттегля за почивка. Каква мобилизация само на швейцарския ветеран! Ожи Алиасим ще сервира за оставане в сета. Той водеше с пробив, но допусна моментален рибрейк и ето как Вавринка се озова в много благоприятна позиция. Продължава да трупа точки, 5 поредни точки за Вавринка. Мисля, че се намираме в най-добрия му период от началото на матча. Изглежда много фокусиран върху играта и не пропуска целта.
Thank you. Това е непредизвикана грешка, която не очаквахме от Вавринка. Прекъса серията му от 5 поредни точки и е глътка въздух за канадеца. Ожелие Есим използва много добре времето, а той източва часовника и си дава малко повече време за подготовка преди сервис. А това дава добри резултати. Много хубав първи сервис. 30-15. Още един пропуск на Вавринка. 40-15. Този път Ожелие Есим започна да играе малко по-различен тенис, процентен тенис, в който не търси завършващия удара, по-скоро устойчивост в разиграването. Беше принуден да рискува с този форхенд от движение по правата през най-високата част на мрежата. Вавринка просто признаваше, че няма големи шансове, освен да изпълни някакъв супер удар. 5 на 5. Вавринка спечели на 0 последния гейм, в който сервираше. Дали и сега, след като е ясно, че Ожелие Есим ще търси с всички средства късен пробив, швейцарцът ще бъде толкова ефективен. Това е много красиво. Бекхенд драйв с една ръка е произведение на изкуството. Вавринка се опитва да разкости топката, която удари с всичка сила на мрежата. Изключително драйволе на швейцареца. Много разнообразен беше Вавринка. Това е неговото предимство. Много е добър в миксирането на ударите. Тактическото разнообразие, с което играе Вавринка, може да го направи много неприятен съперник дори за тенисистите от топ 10. Въпреки че му се наложи да направи допълнителен удар, Вавринка е на линия и завършва на мрежата. Трябва да си припомним, че това е първия матч помежду им. А ми се струва, че опитът на Вавринка би му помогнал да започне да разчита малко по-рано стила на съперника.
което може да се окаже решаващо и да подложи канадеца на сериозен натиск. Ас от втори сервис. Това беше голяма изненада за Оже Алиасим. Там Вавринка е пълен с изненади тази вечер. Дали не е подготвил най-голямата за публиката, като вземе матча. До тук Вавринка си запази място в тайбрека на втория сет, но изглежда, че апетитът му е много по-голям. Последната голяма победа срещу играч от топ 10 на Вавринка беше срещу Рублев през 2024. Стан, благодарим ти. Преди малко ни показаха и онзи фен с червената тениска, на която пише Стан Даман. Прочутия прякор. Бойния прякор на Вавринка, който му бяха лепнали веднага след като спечели титлата на Australian Open. Сякаш да покаже, че това вече не е добрия Стан, а това е един малко по-различен Стан, който в последствие щеше да се докаже като играч за големите матчове. Не случайно спечели и трите финала в турнирите от големия шлем, побеждавайки настоящия номер 1 в световната ранглиста. Труден момент за Оже Алиасим. Много лесно би могъл да се пропука в такава ситуация, но до сега показва устойчивост и се справя, когато трябва да сервира за оставане в сета. Супер тенис. Охо, с каква мощ завършва това разиграване. Оже Алиасим отново точка на мрежата, която влиза в неговата добре балансирана статистика с много висока ефективност на мрежата, но ефективността на мрежата се дължи на добрата подготовка от дъното на корта, където всъщност е фундаментът в играта на канадеца. Гейм на 0 и тайбрек. Влизаме в тайбрек. Тази година Вавринка се намира в много добра серия от спечелени тайбрек геймове. На откритото на Австралия спечели четвъртия сет, с което затвори матча срещу Ласло Джерес с тайбрек на 4. А в втория кръг срещу Жеа спечели петия сет с супер тайбрек 10 на 3. Загуби тайбрека от Тейлър Фриц в първия сет
с 5-7 и спечели още един тайбрек срещу Меджедович в първия кръг тук в Монпелие, 7-3. От 4 тайбрека е спечелил 3. И започва в стихията си и този брилянтен тенис на Вавринка. Промени се погледа му. Ясно, че не можем да го сравняваме с онзи играч от преди 10 години, но въпреки това продължава да бъде много опасен. В най-добрите си дни Вавринка беше може би единственият, който би могъл да елиминира Джокович в формат 3 от 5 сета, когато сърбинът е в топ форма. – 18 уинера за Ожелиасим само в този сет. 15 аса от началото на матча. 10 от тези 15 аса бяха нанизани във втория сет. Много стабилен. Отново нападателен. Това е толкова важно в съвременния тенис. Играчите, които са прекалено пасивни, губят големите мачове. Много добра игра от страна на 8-я в световната ранглиста, който реализира първия мини пробив и отново се усмихва, показвайки, че не забравя да изпитва и удоволствие от играта. И двамата играят с много висока ефективност на мрежата. Вавринка 7 от 9, Ожелиасим 10 от 12. Това наистина беше малко грубо точно в този момент. Вавринка подарява и втори мини пробив. Голям мал шанс за швейцареца. Нямаше какво да направи. Предаде и двете точки обаче на собствен сервис и Ожелиасим се чувства все по-комфортно в тайбрека. При 5-1 идва смяната на полетата. 5-1 с 2 мини пробива и цели 4 точки аванс. Ако Ожелиасим спечели и следващото разиграване на собствен сервис, ще има 5 сет бола. Тоест матч бола. Поизбледняха малко шансовете на Вавринка да се задържи и да накара Ожелиасим да играе решителен сет. Въпреки усилията на публиката, която подкрепя швейцарец и се опитва да му вдъхне кураж. Merci.
Много темпо, много екшен има в играта на Ожи Алиасим и 25-годишния канадец достига до 5-те матчбола. Безупречна, категорична игра на Ожи Алиасим в тайбрека. Опитва се да запази самообладание, въпреки че е под повърхността. Морето е бурно. Последни минути за Стан Вавринка в Монпелие. Как успя да отнема от енергията на топката и да умекоти това воле по късия диагонал. Много импровизиран удар на Вавринка, който се превръща в уинер. Направи къса топка. Имаше време за още едно изригване. Този път бекхенд по правата в най-чистата форма на този удар, който е запазената марка на швейцареца. Един от най-великите удари в историята на тениса. Сервисът на Ожи Алиасим обаче продължава да бъде на ниво и защитаващия титлата си канадец продължава кампанията и през 2026. Разликата от 15 години във възрастта се усети, но двамата не пропуснаха да направят шоуто при едва първия път, в който могат да споделят корта. Страхотен матч, много приятен за гледане матч. Заслужени комплименти за Феликс Ожи Алиасим, който е заслуженият победител в него, но голяма част от публиката